баща ми му се запечатват три неща. Едното е, че Ботев е убит, а второ чува, че става пръв за пари, и третото е, че е убит от наш родственик. Последния момент вече, когато вижда, че ще умира, той е споделил: ние убихме войволата. Но когато в предсмъртния си час ти споделиш това, това е повече от една истина, която можеш да чуеш.